скролнеш, няма да имаш гадже. Тук съм да ви кажа, хора, че вече ми е мръзнал The Sons of the Forest. И не мога да качвам вече. Вече ще качвам скетчове, които ще включват бойни изкуства като кунг-фу, бокс и още. Ще качвам научни клипчета с скетч. Игнорирайте билетата. И така, хора, омръзна ми от The Sons of the Forest. Не знам. Ако искате продължение, няма начин. И сега да пуснем Радецки. Радецки. Оп. Една минута тишина. Ще пуснем и малко метал. Сега. Защото ще се гръмна. И хора, исках да ви кажа това, че повече не мога продължавам с The Sons of the Forest. Не мога. Омръзва ми. Разбрахте ли? Ако ми кажете. Още на поредица на The Sons of the Forest. Не. Повече не. Омръзва ми от тази игра. Канибали. Омръзва ми. Там има канибал. Това беше последното нещо, което правя, за да съм в The Forest. Да ви остане като спомен. Чао. Това беше от мен. Може да скролите. Но не ме забравяйте и...